Добре дошли на днешната ни медитация, специално за милите ни дами. Не правете нищо друго, освен да слушате гласа ми. Позволете на образите, които създавате в ума си, да ви помогнат. Намерете комфортно място, на което няма да ви безпокоят, и се отпуснете. Можете да седнете, можете и да легнете, както ви е удобно. Затворете очи и почувствайте повърхността, върху която е поставена тялото ви. Имате опора под вас и вие сте в безопасност. Сега поемете дълбоко въздух през носа, като позволите на коремчето ви да се издуе напред, точно както йогите са дишали. Поемете този чист въздух и усетете как кислородът навлиза в клетките ви и започва да ви лекува и успокоява. Вижте как с всяко издишване болката, стресът, тревогите, напрежението, което сте носили през целия ден, ви напуска и се стича през краката ви дълбоко в майката земя. Тя неутрализира тези ниски енергии и вие се чувствате леки като перце. Сега позволете на дъха си да се върне към естествения си ритъм. Сега нека постепенно отпуснем всяка част на тялото, за да можем по-лесно да облегчим всички проблеми или болки. Не се чувствайте пресирани да релаксирате. Това ще се случи естествено, когато дадете разрешение на тялото си да се отпусне. Започваме с горната част на главата ви. Отпуснете скалпа и челото си. Позволете на веждите си да паднат в неутрална позиция и отпуснете клепачите си. Отпуснете напълно устните и областта около устните, като забележите как челюстта ви също се отпуска. Сега ще се концентрираме върху мускулите на врата ви. Поставете главата си в удобна позиция и усетете как напрежението в областта на врата постепенно намалява. Усетете как раменете ви също се отпускат и слизат надолу, а с това предмишниците, ръцете, всичките мускули по тях се отпускат. Не ги стискайте, не ги дръжте в напрежение. Всичко е наред. Почувствайте лекотата от пускането и им позволете да бъдат тежки, да паднат до вас. Позволете на релаксацията да се разпространи надолу по целия ви гръб и по кръста ви. Бедрата, краката, стъпалата, всичко в този момент се отпуска. Вие не сте сами. Вие сте в компанията на много светли души, на ангелите. В този момент насочете вниманието си в областта на гърдите. Представете си нежна, лечебна, топла, любяща бяла светлина, която се излъчва оттам. Тази бяла светлина става голяма и по-голяма и по-голяма, докато вие вече сте обгърнати и заобиколени от нея. Позволете на бялата светлина да проникне във всяка ваша клетка, за да освободи всеки дискомфорт. Насладете се на релаксацията. Сега, ако пожелаете, можете да сложите лявата си ръка в областта на корема, а отгоре дясната ръка. Обърнете внимание на всички усещания, които изпитвате в корема си. Усещате ли някаква болка, спазми,
дискомфорт. Наблюдавайте без да съдите. И помнете, всякакви странични шумове, които чувате, ще ви пазят в настоящия момент. Сега вдишайте дълбоко в областта, в която ви боли. Не се опитвайте да се отървете от болката. Приемете я. Приемете вашият орган, вашият център на женското ви здраве. Попитайте го, без да го съдите. От какво има нужда? Какво иска да ви каже? Попитайте го с любов. Миличко, с какво мога да ти помогна? В този момент от ръцете ви строи лечебна енергия и нашето намерение е да насочим в областта на корема. Позволете на тази бяла светлина да разтвори напрежението, докато релаксацията става все по-дълбока и по-дълбока. Вие отключвате способността да лекувате себе си. Вижте центърът под пъпа ви, как започва да свети в тази изкряща оранжева светлина. Всякакви болки и напрежения започват да ви напускат. Показват ми го като един гъст, сив дим, който започва да излиза от този център. Не се притеснявайте. Дайте тази енергия на ангелите. Те ще я разтворят. Те ще я неутрализират. Вижте как в този момент всякакви ниски и стегнирани енергии ви напускат. Дайте си разрешение да се изпълните с любов, блаженство и здраве. Усещате как мускулите в областта на корема ви се отпускат и клетките се зареждат с чисто нова енергия. Почувствайте тежестта на тялото си, докато се отпускате още повече. Настройте се на енергията на тялото си. По време на предменструалната фаза често може да има усещане за натрупване на енергия като натиск. И тогава, когато дойде менструацията, има намаляване на енергия. Затова е напълно естествено да искате да забавите. Отделете време да забележите цикъла на тялото ви. Забележете естествените приливи и отливи на енергийните ви нива. Изберете да работите с естествения си ритъм, вместо да се борите срещу него. Така, животът ви става много по-лесен. Напълно окей е да искате да си вземете тази почивка. Вие и без това давате достатъчно много на света. Вие сигурно сте майка, сигурно сте съпруга, дъщеря, сигурно и работите. Това не е малко. Имате нужда да презареждате енергията си. Другото може да изчака, когато вече имате достатъчно много енергия. Заслужавате този момент. Заслужавате тази релаксация. С помощта на вашето вътрешно око визуализирайте вашата матка. Вижте как в нея има една специална вълшебна градина. Това е само вашата градина. Тревата е мека, зелена, небето е чисто, времето е топло, слънчево, наоколо има красиви ароматни цветя и лек бриз полъхва и вие усещате техният прекрасен мирис. Птичките пеят
и наоколо чувате румоленето на вода. Може би от поточе, водопад, река, езеро или дори цял океан. Вижте как изглежда вашата матка. За всяка жена тази градина е индивидуална, уникална и символизира нейната прекрасна женственост. Присъствието на вода е задължително, защото тя е символ на течащата женска енергия, която е гъвкава и отмива всичките ви тревоги в този момент. Вижте как в този момент вие ставате още по-мили, нежни и състрадателни. Благодарете на тази градина, че ви снабдява с необходимата енергия и ви помага, грижи се за вас през цялото време. Тя е част от вас. Тя е част от вашата женственост. И вие изпитвате безкрайна благодарност, която в този момент се излива като енергия от вашето сърце. Това е магическо свещено време, разговор с вашият женствен център. Нека отпразнуваме нашата женственост. Тя е нашата благодат. Дарени сме със способността да даряваме живот. Болката понякога може да ни накара да забравим за този повод за празнуване, но това е само повод, за да можем да си припомним, че ние заслужаваме да се отнасяме към нашето тяло с любов, нежност и грижа. В следващия ден, два и повече, отделете време, за да се погрижите за тялото си. Отделете време за релаксация. Позволете на ума си да се настрои към вашите нужди и останете отворена, за да получавате нови съобщения за това как можете да облегчите вашето състояние. Сега, когато вие продължите с деня си, не забравяйте връзката. Връзката с вашето тяло. Всяка болка и раздразнителност е желание на тялото ви да забавите. Помислете за връзката с другите жени, за тези, които са били преди вас, които са с вас в момента и които ще бъдат след вас. Помислете за връзката с всички жени, които може би правят тази медитация в момента. Ние сме едно и ние създаваме кръг от лечебна светлина в този момент. Ние сме едно. И накрая, помнете, че вие сте едно с вашия дух, с майката природа и с духовния свят. Усетете как тялото ви е оградено от тази енергия, която ви пази и защитава целия ден. Светлина, която ви пази от всичко, което не ви служи и подхранва положителните връзки със себе си и другите. Преди да приключим с днешната медитация, ще отделим момент, за да благодарим на нашето тяло за уникалната му способност да се адаптира и лекува. Когато си готова, можеш нежно да се върнеш към настоящия момент, като раздвижиш ръцете си, краката си и бавно отвориш очите си. Помни, че грижата за себе си е важна част към пътешествието ни, към това да сме здрави и щастливи. Благодаря ви, че се присъединихте към тази медитация за женско здраве. Бъдете мили към себе си и ви пожелавам да намерите баланса във всеки аспект на вашия живот. Сат Нам.